На такова място сме и сме такова поколение. Неизбежно положение. Въртим пакети, палети, подрети, някак се добрение. Квартално обучение. Дали са първи, втори, трети или пети, без значение. Нужно ти е уважение. Средни пръсти горе за теоретичното ти мнение. Тук хъса е решение. И много звезди се навъртат. Много мечти се загърбват. Много гърди се забълват. Докато на тях глави се побъркват. Има ли смисъл да бързам? Кът всичко в мене съдържам. Уча си да не осъждам. Смирени мисли вече завъждам. Знам, че искат в капана да ме хванат. Казах им на демоните да почакат. Мисля да говоря с Бога докато откачат. Че с мене вече няма сила да се хранят. Не надолу, не надолу, не надолу, не надолу, не надолу не отиваме. И за кво, и за кво, и за кво, и за кво, и за кво да не опитам. Нещата, вече виждам с чистота. Викът няма смисъл, ама не така. Имам дълъг път пред мен и ще трябва да вървя. Въртим пакети, палети, подрети, някак се одобрение. Квартално обучение. Дали са първи, втори, трети или пети, без значение. Нужно ти е уважение. Средни пръсти горе за теория.